Честито, Коледа! Обаче той искал само една. Искал дъщерята на цар.
обичате ли истински? Да! Аз обичам истински, обаче тази принцеса явно обичала изкуство. А пък слънечето пуснала на свобода, за да лети. Изобщо не поискала да види нашия принц и го отпратила. Обаче той не се предавал лесно. Той си намазал лицето с черна и с кафява боя, за да изглежда мръсен. Сложил си един калпак на главата, свалил си царските дрехи и отишъл при царя, за да поиска работа. Шепно кърне
Вие знаете ли какво е кричетало? Да! Знаете ли? Да!
Абракадабра, едно, две, три. Първо на вас му бим, много бързо се учим. Добре, сега, гледайте какво невероятно заклинание ще направим на нашия диригент. Съберете всичката си магическа сила в себе си. Помните заклинанието, нали? Добре, готови ли сте? Аз ще преброя до три, тогава казваме вълшебните думи. Едно, две, три. Какво е това нещо? Благодаря. Как ме изплашахте, как ще чакаме да продължим концерта без диригент? Но той е толкова важен. Ето. Ами аз съм изплашен. Добре. Ускорене. Не се плашете, моля ви, се чакайте да покажем децата от другата страна. Дали можете да замръзнете и насам. Готови ли сте? Едно, две,
Thank you.